И така, добър вечер на гостите. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Нека да започнем с това, за което хиляди хора си мечтаят от много време. Колкото и да не ни се вярва, Боби Михайлов подаде оставка. Очаквате ли някаква съдържателна промяна в Българския футболен съюз, а оттам и в българския футбол, или да очакваме някаква фасадна подмяна с нови лица, които ще съхранят системата? Ами да почна аз. Започвайте. На първо място трябва да уточним, че тази оставка може и да не бъде приета от Общото събрание. Така че Общото събрание ще реши, на Футболния съюз ще реши дали да приеме тази оставка или да не я приеме. Сега явно е, че ситуацията е такава, че вероятно ще я приеме и след това ще се влезе в процедура по избор на нов председател. А доколко нивото на българския футбол зависи от това кой ръководи футболната централа, аз мисля, че ключа от този проблем, така да се каже, не се държи лично и персонално от ръководителя на футболната централа, защото цялата пирамида на футбола, а изобщо пирамидата на всеки един спорт, в нея влизат много хора, които с труда си дават вече принос и за това, за успехите на националния футбол или изобщо на националния спорт. Аз смятам, че големия проблем на българския футбол не е само Борислав Михайлов. Големия проблем се състои, като се започна от детско-юношеската школа, формата, по която се управляват спортните клубове, материално-техническата база. Изобщо много неща са в основата на успеха или на успеха на един спорт. Така че, но Футболния съюз едва ли прави изключение в случая от другите спортове, защото макар и европейски шампиони по шахмат, виждате, че за жени, виждате, че в шахмата има още по-дълбок проблем с 4 федерации. И там хората забравиха, че само преди 7-8 години също имаше много голям проблем с председателя на шахматната федерация, който беше уличен в отклоняване на средства и оттам започнаха и големите проблеми на шахмата. Ами да се надяваме, че и тук ще се случи също, за да стигнем до европейска титла, как се случи в шахмата. Ако се разорят федерациите. Но преди да продължим с останалите събеседници, едно от най-големите обвинения е, че всички в България разбират от футбол. Ето и господин Лилков се оказа, че и той разбира от футбол. Преди да продължим, нека да видим какво каза днес Борислав Михайлов, защото той направи според мен едно бомбастично изказване. Каза, че е доволен от това, което е постигнал. Но нека да видим да видим и кой е виновен за създалата се ситуация. Благодаря, няма да отговаря на въпроси. Имате оставката ми, която е и благодарение на вас. Нито един клуб не ми иска оставка. Нито един. А мене ми избират клубове. И аз ви казах, когато говорихме в събранието, че мен ме избират не футболните хора, а футболните делегати. Футбол е за феновете, но футболните делегати са тези, които работят ежедневно за футбола и те избират президента на футболния съюз. Така че ви пожелавам да не се намесвате в избора на следващия президент и да бъдете много по-щастливи, отколкото сте били с мен. Аз ви благодаря, че през цялото време ме държахте във форма. Благодаря. Господин Стоянов, ние с вас, защото се оказа, че журналистите са виновни за дърнджето на българския футбол. Така излезе от думите на Борислав Михайлов. Нали знаете, това е стара традиция и за държавници, и за спортни деятели, и за политици най-вече винаги са виновни журналистите, нали? Или те нещо са сбъркали, или те нещо така накриво са разбрали или предали проблемите, но... И се намесват в избора на президент. И се намесват, да. Което е просто абсурдно. Но проблемите в българския футбол не са нещо изолирано и скандалите. Те са част от скандалите в държавата. Просто една мултипликация и на ниво спорт, нали, и на ниво футбол. Но аз искам да продължа това, което каза Вили Лилков, че не е ясно от тук нататък как ще завършат нещата, защото процедурата предстои. Той си е подал оставката, но дали тя ще бъде приета. И другото важно нещо. Вие казахте какво ще бъде от тук нататък бъдещето на българския футбол. Дори хипотетично да приемем това, което желаят много фенове и много българи, да има някаква промяна най-после, да има нов президент на Българския футболен съюз. Не се знае как ще се развият нещата и той как ще може да работи, да действа, защото и самия Боби Михайлов го казва, клубовете са с мене. Този човек през всичките те 20 и повече години той овладял футболните клубове в страната, има
връзки, контакти, интереси с ръководствата им. Така че наистина те го избират и каква ще бъде съдбата, дори да се избере някакъв нов алтернативен президент, според мен доста трудно ще бъде, ако не се промени цялата пирамида на българския футбол. От клубовете надолу, нагоре до централното ръководство. Господин Василев, вие какво очаквате? Ще дойде ли нов човек, който ще изчекне цялата тази схема, или просто ще продължи от същото, но с ново лице напред? Определено не съм разбирач на футбола, но понеже... Не може да бъде, всички българи разбирам от футбола. Айде, моля ви сега. Казвам, че не разбирам, но от гледна точка демократичност много е важно да има отставка, много е важно да има сменяемост и един глобален показател по това, примерно как една много по-малка държава от нас, като Хърватско, какви постижения постига и на футболния терен, и на икономическия терен, вече е в еврозоната, след нас стартира. Значи трябва да ни подскази, че нещо при нас е много дълбоко провинциално и някаква шепа босове там футболни, нали, подкрепят Боби Михайлов по негово твърдение. Мисля, че гражданите, запалянковците, обикновените хора като вас и мен трябва да искаме качествен футбол и постижения и един председател, който ще да е, ето Димитър Бербатов от дълги години желая, нека да му се даде шанс в името, нека да се пробва, ако той не успее за 4-8 години, просто трябва да се сменят, както и в политиката правим опити за смяна и за промяна. Като се заговорихме за опити за смяна и за промяна, минали път в това студио тук коментирахме докъде могат да стигнат мечтите на Пеевски и ето тези дни той се заяви като готов да поеме премиерския пост. Вие се усмихвате, но човекът вероятно се приема съвсем сериозно. Къде сбъркахме, господа, един човек, срещу който цялото общество се беше дигнало от 2300-2020 година, един човек санкциониран от Съединените щати, напоследък изглежда като човекът, който определя курса на държавата? Може би една от причините това да се случва е липсата на силно лидерство в парламента. И това е проблем и на политическата ни система и на политическата класа, защото за да се превърне един човек, който доскоро беше просто един обикновен народен представител, който не ходеше в парламент, не ходеше на работа, за да се превърне в лидер и човек, който формира или формулира и дневния ред, и формулира и позиции в Народното събрание, това се дължи на липсата на силни говорители в Народното събрание. Извинявайте, че се вмъквам. Не просто лидер, както го квалифицира Ахмед Доган, той е феномен. Феномен, явление в българската политика. Така че от една страна аз си обяснявам това не с някакви конспиративни теории, а с липсата на силно лидерство и разбира се в известен смисъл съгласие на някои лидери да изчезнат за известно време от сцената, на която вече шета съвсем спокойно Делян Пеевски. Аз искам да го питам къде е Христо Иванов, например. В последно време той изчезна като лидер и като един човек, който добре стоеше, нали, в политиката и се приемаше като естествен лидер на демократична България. Той в момента по никакъв начин не заявява присъствие в Народното събрание. Други лидери, които са представени в Народното събрание, също ние не ги виждаме да изказват позиции, да задават някакви посоки и може би на този освободен терен вече съвсем естествено и Делян Пеевски. Освен това и в ДПС му отвориха много широк фронт. И това явно, че е съгласувано вътре в самата партия, той да се изявява вече като неин лидер. Преди това ние виждахме в доста години в ДПС разпределение на позициите и на лидерството между няколко човека, които излизаха по различни теми и говореха сравнително компетентно. В момента той иззел целия терен. И така, че не е случайно това, което се случва. Не само политическия терен, господин Стоянов, обаче и църковните въпроси влязоха в вниманието на Делян Пеевски. Зато така реши да действа в много широк фронт. Не само църковните, не само политическите. Виждаме го, че е много активен по темата Русия, по темата Лукойл. Но аз искам да продължа това, което каза Вили Лилков. По-големият проблем, според мен, е не толкова активното присъствие на Пеевски и не виждам, защо трябва да се смущаваме от това и изненадваме. По-големият проблем е точно отсъствието на лидерите и на много политически лидери от другите партии. Христо Иванов кога изчезна? Христо Иванов изчезна от сцената, след като отиде в стаята на ДПС при Пеевски и след като вкараха Пеевски в Комисията за конституционни промени. Така ли беше?
Малко след това, тъй като се надигна едно брожение срещу вкарването на Пеевски в тази комисия и идеята Пеевски да бъде всъщност глашатая и новия модератор на промените в Конституцията, Христо Иванов и от Демократична България дадаха малко заден и казаха, ние искаме той да излезе от комисията. Тогава тогава Пеевски излезе и каза нещо много интересно. Христо Иванов, да не ме дразни, така най-общо казано, защото мога да кажа това, което знам за него. Но и до днеска Христо Иванов не е казал какво знае Пеевски за него, което ние не знаеме. Това е много важно. И след това той изчезна. По темата Пеевски не е само Христо Иванов. Изчезна и генерал Атанасов. Аз не съм го чул да каже нещо за Извинявай, Стойко, те бяха лидерите на говоренето, тандема, който налагаше идеята за конституционни промени и изобщо за съдебна реформа. Така, и не само това, и идеята антипеевски. Анти-ДПС, Магнитски, приветстваха, когато Пеевски беше така белязан по темата Магнитски. Но ето сега тези хора мълчат. Мълчат и момчетата от промяната. Няма ги абсолютно никакви. Те приемат всичко това. А пък обществото вижда нещо много интересно по теми, по които очаква реакция и решение от страна на демократичните лидери или така наречените демократични лидери, или както Методи Андреев ги нарича розовите лидери от десницата. Оттам пълно мълчание. И изведнъж виждаме Пеевски, руски автомобили няма да влизат повече в България. Руската църква да се върне на България, прокуратурата незабавно да започне. Ето днеска виждате, той имаше преди заявката му за премиер, след заявката му за премиер имаше едно друго изявление, в което каза ДАНС и МВР и прокуратурата веднага да започнат да разследват руския депутат, който се оказа, че е изпрал няколко милиона евро в България и то в центъра на София, издигайки една огромна бизнес сграда. Значи той дава задачата, дава насоката как да се действа и просто службите и органите започват да действат. Само, че това разследване за въпросния руски депутат, близък до Кремъл, излезе преди около месец и то е дело на фонда на Навални. Те го извадиха на бял свят, те разкриха всичко това. Но ето днеска Пеевски излиза и казва, че трябва да се направи разследване, трябва да се види какво се е случило. Но според мен проблема е друг. Тук вече трябва да се търси, сградата е построена, тя функционира, парите са изпрани, милионите са минали, но никой не казва, дайте да видим това финансово разузнаване, какво правеше в България. ДАНС тогава какво работеше по руска линия? МВР, службите, прокуратурата, къде спаха? Кой проспа? Те пари да влезат в България, да се завъртат в строителния бизнес, да се дигне тази огромна сграда, кой издаваше разрешение и така нататък. По това нещо пълно мълчание. Какво сега ще го търсим руския депутат? Вкарал тук едни пари. По същата логика, дайте да се върне и по една друга тема. Става въпрос за така наречения кум на Путин, Медведчук, известния, той е украински бизнесмен голям. В момента избяга от Украйна, укрива се в Русия. За него е ясно, ние сме пускали поне 4-5 разследвания, включително и с украински колеги. Само в районите на Царево, на Лозенец и на Приморско, той е изправил видими, които са доказани над 20, около 21-22 милиона евро в имоти, инвестирани в имоти. Говори се, че сумата е поне двойна, но това е, което е видимо и доказано. И никой не пипа изобщо прашинка върху Медведчук. Жена му дойде, прехвърлиха бизнеса от негово име на името на жена му. Няма санкции за тези хора. Продължа това, което започна Стойко и се връща малко по-назад. В навечерието на руската офанзива в Украйна, в парламента, вече това е публично известно, има изслушване на нашите служби за сигурност относно това какво се очаква и какво може да стане между Русия и Украйна. Категорично заявление на нашите... 19 февруари беше това изслушване. 3 дена или 4 дена беше преди... При което нашите служби заявяват, че всичко е спокойно, няма нищо притеснително. И Русия прави учение на границата. И Русия прави учение. След навлизането на руските войски в Украйна, второ подобно събитие в парламента, на което нашите служби заявяват ограничена военна операция. Тоест,
За нашите служби говорим в момента, как буквално дремат и пропускат такива важни неща. Хайде да речем, този бизнесмен са го пропуснали по някакъв начин, проспали са го. Обаче такова събитие, което дава отражение върху целия свят, ти да пропуснеш и да го характеризираш по този начин, означава, че или действително спиш, или пробутваш на Народното събрание информация, която е контролирана по някакъв начин. Добре, но нашите зрители не спят. Нека сега да дадем възможност на първи ни зрител и след това да чуваме и господин Василев за Делян Пеевски. Заповядайте, вие сте. Благодаря ви за търпението. Слушам. Здравейте, уважаеми господин Гаврилов. Здравейте и наказвам и на гостите. Особено ми е приятно, че и господин Вили Лилков е сред тях. Уважаеми, айде да си говорим за България. Докъде я докарахме? Докъде я докарахме? Делян Пеевски да се кандидатира за министър-председател. Как се коментира това нещо? Значи аз вече почвам да разсъждавам, че и Магаря да сложим в парламента, част от българите ще изберат и него. Извинявам се за израза. Господин Лилков, изпитвам особени симпатии към него и съжалявам, аз не съм от София, но съжалявам, че той не стана кмет на София, а и там стана една голяма аномалия. Едно момченце, което хабер си няма от властта, което хабер си няма от София, ще ръководи по някакъв начин София. Така че аномалиите са много. Айде да спрем да говорим, пак казвам, за Русия, за Украйна и така нататък. Ние сме много зле, уважаеми гости. Толкова сме зле, че сме стигнали до положение такива хора да застанат начало на България. Благодаря ви, бъдете живи и здрави. И аз ви благодаря. Не знам дали разбирате, но така много българи са разочаровани от това, което се случва в България. То се вижда и по избирателната активност, между другото. Но да чуем първо господин Василев за Делян Пеевски и след това ще ви помоля да коментирате казаното от зрителя ни. Това нещо, което се случва, е по-скоро диагноза. Аз така го възприемам на това, което е липса на устой на демокрацията и най-вече, че нямаме работеща съдебна система, правораздавателни органи, които знаем с годините са си купени, напазарувани, силно контролирани от служби за сигурност, които се контролират пък от ДПС, от ГЕРБ, последователно и всичките възможни генерали. И генезиса на ако щете, неразследваната корупция в държавата, генезиса на КТБ, значи може и общественото внимание да реагира от ден на ден на всяко ново заглавие, но ние нямаме правила, също като в футбола, мачове нагласени, черно, тото, така е в държавата и един човек, който е овладял лостовете на държавата, които, виждате, страшно силно работят срещу всеки, който надигне глава, търсят се компромати, биват сломени нормалните хора. Това е човек, който си позволява да каже на премиера да не си прави шегички, нали? Нека да не забравяме. Значи, от една страна има един компромис, много тежък компромис, който е направен в името на евроатлантическото бъдеще. От друга страна имаме Шиши, нали, който си е корумпиран, крадец, нали, само главният прокурор не се е взел да го хвани, да го докаже. Човек, срещу който сме протестирали, който, за да има този компромис, да не отидем в ръцете на Путин изцяло, просто е на масата, обаче той се качва на тая маса. Струва ли си цената на този компромис, господин Василев? Много българи се питат това по-настоящем. Нека да зададем така въпроса. Колко от българите се възхищават на такъв човек, който е станал от сравнително беден човек, мултимилионер, благодарение на пари, които е откраднал от нас? И колко... Преди 7 години беше декларирал само един стар Опел. Точно така. Пътя му тръгва от Опел. Дайте за това да си говорим. И колко от хората са склонни да осъдят това незаконно забогатяване, нали, мултимилиардер. Доколкото съм чувал, руснаци го набиват в Дубай, нали, известно време отсъстваше от България, така емигрира. Бойко Борисов го отпрати да си отиде в Дубай да си гледа старините. След това дойде с 50 кг отслабнал, нали, и от тогава нещо недолюбва Русия и може би сега иска да се докаже пред Америка, че е чист и ще се изкупи вината от краднатите милиарди, като стане най-големия застъпник на НАТО, нали, и никой друг не може да му пречи. Просто това е пълна пародия и ние трябва да продължаваме да искаме да имаме работеща съдебна система, не този
Добре, обаче един много важен въпрос. Ето господин Стоянов и господин Лилков отбелязват отсъствието на лидерите в условно нареченото Аз това искам да кажа, господин Гаврилов, като допълнение на господин Василев. Той каза за двете страни, но според мен очевадна е третата страна. Липсата на политически елит, който да излезе и да говори. Как един от тези политици, тук от един-два месеца, откакто Пеевски не се набива на очи с неговите активности, не е излезъл да каже, чакайте, какво се случва в тази държава? Каква сглобка направихте? Какво примирие има? Имаме някакво усещане за един леден дъх, който витае в парламента между групите, между партиите, че нещо са договорили, че нещо са доразбрали. Защото това тяхно мълчание на лидери, които ние познаваме, които ставаха и лягаха с Росенец, с Доган, с Пеевски, с Магнитски, така ли беше, Мили? С лустрацията. Сега изведнъж вече няма лустрация, де се е минало, де се е чалга и така нататък. На мен ми направи много силно впечатление една фраза, понеже господин Василев споменава за правосъдната система, на сегашния правосъден министър Атанас Славов, когото го знаем много добре, той е радетел за промяна в съдебната система. Той каза тези дни, че Сарафов, сегашния главен прокурор, се държи прилично. Цитирам го абсолютно коректно като употребен израз. Какво се държи Сарафов прилично? От моя гледна точка, той се държи прилично, защото нито Пеевски изпитва проблеми с съдебната система, нито Борисов. Нека да продължа и аз във връзка с това, което казахте. Наскоро излезе един репортаж за избора на Висш съдебен съвет, който мен лично ме потресе. На антикорупционния фонд, разследването, за начина, по който е избиран. И за това как от един компютър са гласували над 200 човека в разстояние на 3 минути. Нека ви коригирам, това е за съдийската квота във Висшия съдебен съвет, не за главния прокурор. Не за главния прокурор, за Висшия съдебен съвет. Това е потресаващо. И това е просто доказателство на вещите лица, които са били назначени по делото, да установят, че от един компютър в почивен ден в съдебната палата са гласували над 200 човека, ако си спомням, през 3 минути. На какво прилича това? А са влезли 28. Когато избираме Висшия съдебен съвет по този начин, за какво говорим? До преди малко господин Василев каза нещо за устоите на демокрацията. И в устоите на демокрацията, поне два елемента от тях са първо ценностите, които изповядва едно общество, и на второ място политическите партии и тяхната стабилност. Това, което виждаме в последните години, особено то пролича на местните избори, че политическите партии са толкова слаби, че на местни избори те изкарват граждански лица и някакви популярни лица, някои популисти, като собствени кандидати, които естествено не са подготвени политически, защото партиите не са се погрижили да ги подготвят. Примера, например, с ГЕРБ. 18 години да управлява София, да имаш цялата власт в ръцете и на държавата, и в държавата, и да не можеш да подготвиш и да покажеш кандидат, политик за кмет на София. И това го правят масово всички политически партии. Примерът с ДБ и с Продължаваме промяната. Да, години наред. А те каква кандидатура изкараха? И всъщност какво се получава? Партиите, тъй като са много слаби и не се занимават с една от основните си функции да подготвят кадри, те подменят този въпрос с популисти и случайни хора, които са по-известни. Тези хора, тъй като не са подготвени, влизат в кампаниите и заменят експертния разговор и политическия разговор с популистски разговор. Добре, нека да задържим малко за София. Да кажа още две изречения. Този разговор обаче създава в избирателите някакви илюзии и след това те, когато бъдат избрани, избирателите искат от тях да реализират това, което са им обещавали, и се получава именно това непрекъснато разочарование от всеки пореден избор. Защото партиите са занемарили своите основни функции. Така, сега ще поговорим за София, но нека преди това да дадем възможност да се включи още един зрител. Съжалявам, че ви карам да чакате толкова дълго, но гледам да завъртя смислен разговор в студиото. Заповядайте, дойде вашият ред. Здравейте, господин Гаврилов. Отново Кирил ви безпокои. Резултатът от всичкото това, което коментират вашите гости и това, което правите през последните години чрез вашето предаване, е следния. От миналата седмица няколко мои близки семейства, включащо и моето, подготвяме емиграция от тази държава. Аз повече не виждам смисъл. Всичко вече е овладяно. Благодаря ви, ще ви гледам от Валенсия. И аз ви благодаря. Наистина съжалявам за вашето решение, но никой не може да ви кори за него. Всеки има право да избира собствения си живот. Сега,
Първо, бих ги помоля да коментирате думите на Кирил Кирилов. Хората като че ли започват да се чувстват ужасно резигнирани. Да, господин Василев, и след това да поговорим малко за София, защото имаше първи сблъсък на новоизбрания кмет с реалността. Заповядайте, господин Василев. Аз мисля, че малко черногледството ни като национална черта и спорт идва в повече, защото аз мисля, че се движим по спирала. Сега не искам да ви звуча прекалено розово, тук беше определен някакъв цвят розов, но нещата някак си вървят напред, въпреки че формално хора като Пеевски, Борислав Сарафов, овладяна е системата, съгласен съм с човека, но хората и голяма част от хората живеят и по-добре. Търкахме ги тези павета много време, имаме някакви представители във властта. Търпението не е безкрайно, но според мен не е начинът да бягаме, а да си се борим и да отстояваме нещата. И това, което е моят отклик към събеседниците, които търсят Христо Иванов, генерал Атанасов и другите лидери, Кирил Петков, дали сме някакво време за компромис, за да видим нашите хора, окей, замълчаха, нека Пеевски да говори срещу Путин, нали вече са го били руснаците, по-не го е страх, нека да се опитва да е по-американец от папата. Конституционната реформа има часовник, който трака. Нали така? Беше прието на първо четене. До края на януари трябва да се види точно какво ще се приеме. Извинявам се, ако бъркам малко сроковете, но... Да, но извинявайте, че прекъсвам, но дори и инициатива Правосъдие за всеки, които седяха за тази проект, казаха, че това не са конституционните промени, които биха революционизирали. Обявиха се и се очаква сега в зала какво ще стане. И ако цената на компромиса стане прекалено висока, то тогава наистина ще трябва вече да се изроптае сериозно. А господин Пеевски няма чак толкова къса памет, за разлика от масовата публика, да знае, че ние пак ще излезем на паветата. Въпросът е това дали го притеснява. Извинявайте, специално за Пеевски от 12 години се разхождаме по начина, по който се държи, притеснява ли го? Изобщо не го притеснява. Не прилича на притеснение никак даже. Играли сме го мача, ако трябва пак ще се отиде на избори, защото аз не виждам хората и Христо Иванов и другите да си направят харакири. Сигурен съм, че са сложени някакви червени линии, които ако бъдат прекрачени, то ние като граждани пак ще се излезем и ще поканя този човек, който казва, че ще мигрира, пак да дойде, защото ако си мисли, че на Запад са си извоювали свободата и правилата само като са консумирали хубави дрехи и стоки, не е така. Всеки ден се борим за тая свобода и трябва да сме проактивни. Аз подкрепям за това, което казахте, че наистина не трябва да бъдем черногледи, въпреки че това е малко национален спорт. И аз лично за себе си давам сметка, нали, преживял съм много неща. Имам спомените от моите родители, от баби и от дядовци, които са даже бежанци от Беломорска Тракия. Видяли са много по-големи драми и трагедии. И мисля и мога да кажа, че българина никога не е живял по-добре и не е бил материално по-осигурен, по-задоволен от сега и с по-добри перспективи, ако щете. Сега, голямата болка и големия проблем е, че можеха да се случат много повече неща. Че загубихме много енергия. Страшно много енергия. Пропиляна енергия по глупости, по жълти павета, по каквото искате. Но в края на краищата демокрацията това е единствения път. Няма къде другаде да отидеш и бунта е крайното убежище, нали, срещу търсенето и пак ще излезем. Нали, така е. Но нещо друго, господин Гаврилов. Вашия първия зрител, който се обади, той каза, оставете тая Русия, стига с тая Русия. Не можем да оставим Русия. Значи там е кръгълния камък, там е заровено кучето. И тъй като пак говорим за Русия, за съдебна реформа, говорим за прокуратура, преди 3 седмици някъде излезе едно невероятно разследване в Шпигел, посветено на България. Мълчание в България, мълчание. Политици, институции, прокуратура, МВР, невероятно разследване, което с 2 думи само ще кажа какво установява. Установява, че първата терористична атака, първия саботаж на територията на страна от НАТО се е случило в България. И това се случва на 12 ноември 2011 година в един склад на МКО на Емилян Гебрев. Тогава са първите взривове, нали, установено е кой ги е направил, кои са хората. Това е едно подделение новосъздадено към ГРУ, нали, нищо общо няма тук ФСБ и други служби, на ГРУ е, нали. Това е подделение 29155, ръководено от една друга митична фигура, Аверович, който в момента
много интересно, е съветник с още двама от терористите, които са действали на територията на България, са съветници на Путин в Кремъл. Настоящи съветници на Путин в Кремъл. И какво е най-интересното? Това е първият терористичен акт. Прокуратурата, вместо да започне разследване и да търси руската линия и руската версия, защото това са около 300 снаряда, които е трябвало да отидат за Грузия. Но вместо да отидат за Грузия, Русия предпочита да ги взриви на територията на България и така да се изчисти от това. Почват разследване срещу 2-3 чиновника вътре от склада и от фирмата, които допуснали някакви нередности. До 20-та година имаме 17 такива взривове в военни заводи, то основно свързани с Гебрев и така нататък. 14-та година. И 14-та, а 2015-та, точно така. Да. А в Иганово 2015 година също. И там много интересно нещо казват разследващите от Шпигел. Казват, документите в прокуратурата и всички веществени доказателства в България изчезват. Изчезват по случая с Иганово 2015 година. Изчезват. Каква държава сме? Мълчи се и прокуратура, и институции, и никой не излиза да каже, бе, чакайте, какво се случи. Първи сме. Първият терористичен акт осъществен тук. И продължават. Отряването на Гебрев е част, нали, и на сина му, и на негов служител е част от тази схема. Значи много преди Скрипал, всъщност първата така тренировъчна акция на руското ГРУ е на територията на България. Да не забравяме, че пък първият сериозен терористичен акт, който организиран от Коминтерна е също в България. Също в България, 1923 година така нареченото антифашистко, в кавички, въстание е организирано с руски пари и с руски специалисти, които подготвят това въстание. Нали, с руски пари. В последствие разбойническото движение до 25-26 година се поддържа пак с руски пари, с комбинация с български помагачи, заедно разбойници, комунисти и анархисти, обучавани от руски специалисти, които идват тук да ги обучават как се върши цялата тая подривна дейност. Съветски по това време. Тоест 100 години едно и също. Ама, Вили, ти представяш ли си, примерно, става въпрос за 5-6 офицери от ГРУ, които са им ясни имената, самоличността, абсолютно всичко. Че те просто така са дошли в България, влезли са от границата, пристигнали са, минали са през няколко града, пък отишли в Горни Лом или в Иганово и взривили. Ако те нямат от българска страна помагачи от влизането, до излизането, до информация, до... Всичко това се поддържа повече от 100 години в България, като плац даден на руските интереси. Тук не е спряла и тя не е изчистена. Нека сега да дадем възможност, че днеска малко позагърбихме зрителите, обаче ето сега поредният зрител ни е напуснал. Сега дайте да поговорим малко за София. Последните дни падна доста снежец. Аз чух две гледни точки, лично аз нямам мнение. Едната е, новата кметска управа се справи блестящо с почистването на София. Другата обаче чувам от мои приятели, които живеят по крайните квартали, че не могат да се излязат от къщите. Вашето впечатление, по-добре ли се чисти? Добре, ето зрителят се е върнал, даваме му възможност преди да поговорим малко за Снежна София. Заповядайте, вие сте. И втория опит е неуспешен. Добре, дайте да поговорим за снега в София. Вашето впечатление достатъчно добре ли се справи, защото аз от постовете, които виждах и на софийския кмет, на големия кмет и на районните кметове, строеше една ведрост и жизнерадостност. Как всичко е наред, всичко е направено. Им, естествено, толкова друго да строи. Това си беше така пропагандна акция от тяхна страна и от близките хора, които осъществяват тази пропаганда. Но реално аз пък прочетах стотици постове от гневни софиянци. Като заваля снега вечерта в събота, те бяха неподготвени почти, не бяха излезли машини, излезаха много късно. Много късно излезаха машини, които да чистят и да опесачават. Централните улици на другия ден, да, бяха почистени и оправени, но не само крайните квартали. Влезте в малките улички в центъра да видите какво е. И до днеска, даже сега съм обикалял, за да мина от една през друга, паднали дървета, които не са разчистени и които не можеш да минеш. И вътре е лед и ужас. Нали? Така че не бяха много подготвени, не действаха адекватно, въпреки че синоптиците предупреждаваха почти от една седмица какво ни очаква, нали? Че идва такъв студ и идва такъв снежен циклон.
Тоест, според вас този тест за новата управа е по-скоро с Ами аз мисля, че този тест, първия фал беше с футболните агитки по време на матча България-Унгария. Тогава също не бяха подготвени, не бяха си свършили достатъчно добре работата. Но да се надяваме, че трябва да влезат в час, защото няма кой да търпи. Тук искам да допълня нещо. Действително, проблем голям се създаде. Не успя Столична община да отреагира на всички сигнали, въпреки че колкото можеха и колкото стигаха силите на дирекцията по авария и превенция на бедствия, реагираха хората. Но тук стигаме до въпроса доколко София е подготвена да пресреща такъв тип събития. И искам да кажа, че много ограничен ресурса на Столична община в това отношение. В крайна сметка всичко опира до ресурс, не само до фирмите, които чистят, а и до тези сили, които могат да се мобилизират. Доколкото знам, там има един голям недокомплект, до попълване на щатовете, с малко техника се разполага, защото рязането на клони предполага много вишки, предполага много хора. Така че това е една от големите задачи, които трябва кмета да решава тепърва, изобщо с тази дирекция. И според мен трябва да се работи по вдигане на нейния капацитет и до много сериозно финансиране, за да може действително да се работи по превенцията, а не да гоним после събитията, да се справяме с авариите и с последствията. Така че въпрос, който ще се разглежда още на първите сесии на новия общински съвет. Сега, господин Василев, докато изслушам вас за снега, ще предложим за нашите зрители един видеоклип, подготвен от нашата колежка Соня Кръстанова, която доста мъчително и трудно се прибираше в София последните дни, но да ви чуем и вас, как ви се стори на вас справянето на новата управа с снега? Знаете ли, аз малко така гледам отстрани с интереси. Политизацията на снега е интересно нещо. Нали? Винаги може да се стълкува за и против. Примерно кмета на Благоевград снима как е излязъл и си почистил кооперацията. И тук, естествено, сега докато бяхме изцяло в опозиция, негодува човек. Но много често възниква въпроса какво може ние самите да правим като граждани, нали? Какво може да си почистим, където от нас зависи, или да стоим само да си гледаме телевизорите в социалните медии, да хейтим и да чакаме някой друг да оправи нещата. Истината е някъде по средата, трябва общината да действа, трябва да сме недоволни, трябва Васил Терзиев да му е яйцето да му пари и да действа. Това е демокрацията. Натиск, додупка. Това няма нищо лошо. И няма лошо и го намирам като окей, гърците как отиват, протестират. Въпросът е ние, понеже господин Лилков спомена, трябва да се увеличават приходите. Ами ето сега малко темата завъртам в посока държавния бюджет и едно нещо, което много интересно ме направи впечатление, възможността общините сами да определят данъка сгради и данък смет. Не знам дали следихте, но настана голям вой, защото държавата, Асен Василев просто искаше да отвържи ръцете всяка община да приеме. Окей, ще ни трябва още 10 милиона лева за вишки. Тези 10 милиона лева са хората, които имат сгради, нали, да платят малко повече. И веднага настана огромен вой, нали, как така, тук ще се увеличат данъците сгради, които са рекордно ниски в България спрямо други държави. И тук пак е философския въпрос за демокрацията. Кой плаща обяда, нали? Парите или много ще задлъжнем, или ако искаме по-високо качество на услугите, трябва да дадем повече. И за съжаление този феномен най-гласовития печели. Разбирате ли, това е голям проблем. Знаеме ресторантьорите, Али Бегов, какъв война дават и всички чак леко сме от това колко агресивно, нали, се искат и продължават да искат тяхните ресторантски преференции. Нали. И ги получават. И ги получават, нали, някакъв вид рекет се получават. Да, точно. А клиентите какво получиха? Значи намалиха им ДДС-то, дадаха им помощи, преференции, а цените в ресторантите скочиха, намалиха порциите, нали? Това се случва. Зависи какви ресторанти ходи. Аз тези да хода не намалявам къде вземем още пари и увеличаваме ли данъците, ако искаме повече услуги? Нека да дадем възможност сега на още един зрител да се включи. Надявам се този път да ни е доизчакал. Заповядайте, слушаме ви. Добър вечер, здравейте. Аз според мен като потребител на обществена услуга, големият въпрос е как и в какво уважение се изразходва обществения ресурс в която и да е община.
Защото когато ние нямаме никакво доверие, когато се безчинства, общината няма пари, това са нашите пари, както и държавата няма пари, това са нашите пари. Начина и потребността, заради която се потребяват нашите финансови средства. Тук е големия проблем. Ние бихме били склонни някой да ни повиши таксите. Как обаче ще прахосваш моите пари? И веднага ви казвам, моя квартал е заринат от 3 дена с боклуци. Потресаващо е. Няма обяснение. Най-богатата община в държавата, наречена София, пред вас стои един човек с огромно уважение, който беше най-компетентният представител да управлява моя град. Извинете, но да ми минавате с номера «Той е богат», сам си е спечелил. Богатството не е качество. Моля, може да придобиеш пари от хиляди престъпни дейности или някой друг зад гърба ти да върши нещо. Спрете с тези глупости. Въпросът в момента опря до тежка липса на компетенция. Липса на смелост да излезеш с лицето си и да кажеш: хора, имаме голям софийски проблем. Аз говоря като софиянка, това биха го казали хиляди граждани. И да се върна към първоначалната тема. Давате ли си сметка, че с тези лица, които ни показвате, ние дискутираме нещо, което трябва да е безкрайно неприемливо. То не бива да присъства като дебат. Невъзможни фигури, невъзможни събития, които някой се опитва да ни ги представи като нещо, което трябва да живеем. Ние се пречупихме. Не тези физиономии, които ми показахте. Те няма да се променят, те не са се родили, те не присъстват в общественото пространство, за да се променят. Те са такива, каквито са. Благодаря, разбрах вашата болка. Само тук, господин Василев, във връзка и с вашите думи преди за емиграцията, да отбележа един коментар, който ми направи впечатление в социалните мрежи. Наш потребител и зрител, който се именува Just Кръстев, е написал: това е решението, емигранти, няма за кога да чакаме, няма държава, няма пари, има кражби. Аз пък един много бърз коментар към госпожата. Нямаме доверие как се харчат парите. Доверието е много важна част от демокрацията, като тези римски колони. То държи цялата сглобка и пак опираме до корупцията и безнаказаността. И под безнаказаност, значи като казваме, искаме нов прокурор, не казваме той да гони само Пеевски, да гони Доган и Борисов, а пък да защитава нашите. Ние нямаме доверие в конструкцията демокрация, че трябва да назначим и магистрати, които да разследват корупцията независимо от цвета. И много е интересно, защото ние самите не вярваме, че може да има такива хора, такива безпристрастни магистрати, които няма да се подадат на подкупи. Виждате, Саркози как си го осъдиха във Франция. Америка буксува, но Доналд Трамп има десетки дела срещу него. Съдебната система се работи и осъжда политици. Ето за това е това недоверие и това не е проблема. Да, трябва и да се вдигнат данъците, да, трябва да се контролира ресурса, който злоупотребява, трябва да получава наказание. Звучи простичко. Аз искам по въпроса за данъците да кажа няколко думи, специално за София, защото решението може да бъде различно на различните общини. Държавата иска да дигне данъчните оценки. От тук нататък зависи от общините какви размери на тези данъци и съответно на таксите ще приемат. А Столична община е доста интересна по отношение на структурата на приходите. В приходите на Столична община имаме две основни компоненти. Местни данъци и такси и доходи от управление на общинската собственост. Наеми, дивиденти, концесии и така нататък. Докато за средно големите общини съотношението е 50 на 50 от местни данъци и такси и управление на собствеността. Големи градове като Пловдив, като Варна, някъде 75 на 25 в полза на данъците. В Столична община 88% от приходите идват от местни данъци и такси. И само 12% от управление на собствеността. И сега, тъй като София е богат град и е доста по-богат от другите, тук вече въпросът е, аз го поставям така. Не повишаването на местните данъци и такси е ключа а ефективността на управление на активите и още нещо. Привличането на инвестиции и партньорство с бизнеса, който да инвестира заедно с общината и по този начин да се увеличават приходите. И затова, поне моето становище на моите колеги от Синя София е това.
не вдигане на данъците, а пакет от мерки за повишаване на приходите от наеми, дивиденти, концесии, публично-частно партньорство и още нещо. В момента имаме недобори от такса смет от последните години, някъде около 40 милиона лева несъбрани от последните години, а изобщо недобори от данъци, сумата е на стотици милиони, които не са събрани. И затова това, което трябва да се настоява, е пакет от мерки, които трябва да приложи новия кмет за повишаване събираемостта на данъците. Защото в София, и с това приключвам за сега, в София има един голям проблем, че трайно една немалка група домакинства и граждани не плащат данъци и такси. И се получава едно кръстосано субсидиране, хората с високи данъчни оценки на имотите да плащат за услугите и на тези, които трайно не плащат данъци години наред. Сега, моля ви много лаконично, понеже времето неумолимо ни притиска, кажете ни някои изречения. Задава ли се разрешение на кризата с председател на Общинския съвет в София? И понеже се появяват различни становища, наистина ли ще се стигне до избор за нов избор на общински съветници, ако определен период от време не успеете да изберете? Все още смятам, че не сме в криза, но ако в четвъртък се повтори това, което стана на предните две заседания, от тук нататък смятам, че започва кризата с избора на председател, защото трайно ГЕРБ-СДС не искат да излязат от окопа и да влязат на преговори с другите политически сили. Отеглиха се от преговори и Възраждане, и, ако не се лъжа, и Има такъв народ. И това говори, че тези кандидатури, които в момента се предлагат от политическите сили, няма изобщо да бъдат приети и да бъдат гласувани на заседанието в четвъртък. От тук нататък вече, според мен, ще влезем действително в криза, ако ГЕРБ-СДС и Продължаваме промяната не седнат на една маса и не започнат да говорят. Защото каквито и аритметични комбинации да правим, ключа от решението за стабилно мнозинство и стабилно управление на столицата държат тези две политически партии. Другия вариант е с плаващи мнозинства, с договорки, което не означава стабилно управление. Това са така наречените плаващи мнозинства, които се превръщат в плаващи пясъци, потъващи пясъци, а за тях винаги стоят и икономически мнозинства, които не бива да допускаме да се формират. Така че на ход са Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София от една страна и ГЕРБ-СДС. Така, отново опряхме до сглобката и само София. нещо да кажа. Според мен няма да се стигне до избор на нов Общински съвет, защото хипотезата 3 месеца да не заседава Общинския съвет и да се предизвикат нови избори не е на лице и няма да се случи вероятно. Добре, поне заговорихме за бюджета. Аз ви предлагам да чуем съвсем кратичко част от изявлението днес на президента Румен Радев, защото той отваря един изцяло нов политически фронт, когато виждали сме всякакви противопоставяне за бюджет, но такова нещо до сега не сме виждали. Нека да чуем какво каза днес в Бургас Румен Радев. Призовавам разумните политици от всички партии да пресекат тази авантюра. До сега президент не е налагал вето върху закона за държавния бюджет. Но ако парламентът не озапти министър на финансите, аз не изключвам и такъв вариант. Сега, как възприемате изцяло така челната атака срещу финансовия министър? Между другото, забележките на Румен Радев, господин Василев, бяха първо за декапитализация на Булгартрансгаз във връзка с оная такса от Газпром, която най-вероятно никога няма да видим, но се начислява. И второто беше за продажбата на Държавния поземлен фонд с цел привличане на приходи в бюджета, които президентът квалифицира като стратегически резерв за България, който не бива да се продава при никакви условия. Значи аз наистина признавам, днеска не съм следил новините, но така забелязваме президента как брани някои позиции, като този от ДАНС, който предизвика такъв батак покрай изборите, хартиеното гласуване, Пламен Тончев, дискредитирането на машинното гласуване. Президента така доста последователно и почти неприкрито защитава и проруските позиции така че много съм скептичен относно това негово изказване и ми се струва, че някакси се опитва да държи заложник целият бюджет за някакви една-две теми, една от които проруска.
това, което следих, аз виждам, че се водят много разговори за бюджета. Със сигурност могат да бъдат съобразени и тези теми. За Булгартрансгаз имате преди, като казвате проруска тема. Извинявайте, само да уточним за нашите. Да, нали, и последно 2,4 милиарда днеска прочетох ще бъдат намалени приходите в бюджета, тъй като се очаква, че няма да бъдат събрани тези такси и капиталовите инвестиции ще намалят с 2,4, за да сме под дефицита. Но един президент на европейска държава да казва бюджет, който е под 3% и ще ни вкара в еврозоната, имам чувството, че той играе ала възраждане, саботаж на всичко, само и само да стане дефицита 6% и да не влезем в еврозоната, да речем както хърватите. Това ми е един кос, който... Така... Има смисъл в логика в това обяснение. И той е последователен в тази си игра да обслужи по всякакъв начин, този път може би чрез връщането на бюджета, руските интереси. Но тук аз съзирам и нещо друго, нали? Той така акцентира върху Асен Василев. Значи там е ясно, поне от година има невероятна неприязън и личните отношения, Радев никога не крие личните си отношения към хората. И тази крайност към Асен Василев, аз също мисля, че не е продуктивна и не е работа на един държавен глава по този начин да това го коментира. Той продължава да се смъква на ниво... Подчертавайки сам, че за първи път това нещо се случва, нали, да върне бюджета и така. Нали? Според мен той, освен тези неща, за които казаха колегите, той се връща отново на политическата сцена активно като опозиция, защото той доста време го нямаше на политическия терен, а той не иска да изпуска политическа инициатива. И в момента с тази заявка той отново застава на терена, играе опозиция. И именно това беше, искам да напомня, това беше смисъла на коалицията, която се формира на национално ниво. Аз избягвам да я наричам сглобка. Това е една коалиция между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Именно президента да излезе от тази несвойствена за него роля, той да управлява чрез служебни правителства. И това беше и смисъла на създаването на това коалиционно управление. И в това виждам и смисъла на продължаване на действието на това правителство, за да не се допуска Румен Радев, защото той открито прокарва чужди интереси в определени моменти. Виж, проблема е тук друг, че минах вече половин година, откакто този компромис беше направен и много хора преглътнаха тази колаборация, нали, този начин на управление, но имаше, ако си спомняш, така заявени няколко репера, по които да се действа. Освен конституционните промени, в тях трябваше да бъдат заложени ограничения на действията на президента Румен Радев. Тоест, дали от тук нататък парламента ще избира служебното правителство, какъв мандат то ще възлага на служебното правителство, дали изобщо институцията служебно правителство да остане. Нищо не се действа, нищо не се прави в тази посока. И някак си това обезверява хората и дава пък от друга страна на Радев възможност непрекъснато отново да се заявява, да влиза в политическия дебат. А що се отнася до самия бюджет конкретно, по два параметъра мога да изразявам някаква удовлетвореност и то е единият, че по всичко изглежда, че държавата може да поеме този дълг, който Топлофикация има от 1,6 милиарда, тъй като трябва да напомним непрекъснато, че Топлофикация е в много тежко състояние и държавата с този бюджет ще поеме и тези задължения. И второто, което аз съм лично удовлетворен, че в голяма част от тази капиталова програма за общините, тя около 10 милиарда, ако не се лъжа, в нея общините ще предлагат собствени проекти на състезателен принцип, а няма да се раздават пари, както предишните правителства праваха. На този кмет даваме пари, на онзи кмет не му даваме, защото ни е по-симпатичен. На конкурсен принцип ще се състезават, за да финансират на техните общински проекти, което е положително. Много добра идея, е много добра идея. Мисля, и това е постижение на правителството. Милиард ли беше? Общо 10 милиарда е цялата капиталова програма. 10 милиарда, толкова. 1 милиард за общините. Сега, понеже е време за вечеря, вече ние трябва да отиваме към край. Що за промяна настъпва, след като виждаме ресторантьорите, които споменахме, при ГЕРБ бяха добре, сега при ПП и ДБ пак са добре, те са изключителни, те получават единствено хляба и брашното получава данъчни облегчения, освен тях. Какво да си мислим за пътя, по който върви държавата в своите финанси? Ами, знаете ли, при една
коалиция, и аз не ми харесва думата сглобка, защото все пак това не е държавата, хора, нали? Малко да имаме уважение към... Ама само да напомним, че от ПП за първи лансираха този термин, нали? Наистина не показва сериозно отношение. Все едно правиш брак, нали? Ние се сглобихме тук с жената, нали? Това ти е в крайна сметка временно е дано, управляваме държавата от едната страна, руските интереси, които са подмолни, подкупват ни, взривяват ни, отдалечават ни от свободата и демокрацията. От друга страна са престъпници, крали хора, които не искат да има съдебна реформа, защото те ще влезат първи в затвора. И между тези два чукани наковални ние сме търпеливи. И отговора, който искам да дам, макар че забравих въпроса... За ресторантьорите, защо са добре с всяка власт? Те са добре, защото в момента има малко безвремие. Тоест, партньорите в коалицията говорят много неща и гледат да угодят, за да намалят съпротивлението. Разбирате ли? И минават метър. Но това, което искам да кажа заключително от мен е, че и ние като граждани правим компромис. Мълчат лидерите и тая критика днеска ми хареса да се появяват по-често, но в един момент пак ще ни кипни и Пеевски да не си мисли, че ще сме безмълвни, нали? Че няма да излезем пак на паветата като граждани, жълтопаветници. И това винаги трябва да ги плаши всички политици. Това е от мен. Да, това е така разбираем финал но аз темата за ресторантьорите, честно ви казвам, те искат, всяка власт иска да е добре с тях. Не виждам точно защо всяка власт иска да е добре с тях. Точно тези хора са нещо повече от другия бизнес, който се развива. Всеки си удря главата, праска си е в стената, за да оцелее, нали? И той си знае какво му струва, за да изкара примерно на 5 човека заплатите. Говорим за една малка фирма. А защо точно на ресторантьорите? Според мен трябва да се върнем към истинските принципи на пазарната икономика. Това е да няма привилегии за никой. Всеки да оцелява както може. Нали? Добре, държавата, каквото може да им помага, но не по този начин. Финално изречение, господин Лилков, понеже свършваме. Заповядайте. За ресторантьорите се говори, нали, по този начин. Аз искам да кажа нещо извън... Кажете го съвсем кратко, защото свършвам. Туризма трябва да бъде приоритет за България. Добре. Туризма е приоритет за София и ако Столична община и държавата обръща внимание на туризма, той трябва да бъде не толкова посока на намаляване на тези ставки и такъв тип облегчения, а по-скоро реклама на туризма и създаване на условия. Трябва да приключим. Благодаря ви. Свършваме приятно с ресторанта и с туризъм. Чудесно е. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас, уважаеми зрители. Ще се видим отново до следващия понеделник. И разбира се, нищо не се променя. Демокрацията. Това си ти. Приятна вечер.